Абе, иска, тук чета коментари, каква е тази сила тойта? Виждате ме как съм енергичен, как ръкомагам, а сега за първи път съм седнала тук на багажника. Няма такова нещо. До обяд, истина ви казвам, с голяма енергия, след обяд вече се изтощавам. Аз не съм първа младост, пък като бях млад, тренировки, работи, след обед, всичко. И сега, ето винчето, ще покажа, ето е Каберне Совиньон. Пие от 3 вида. Ето е гъмза. Пие и гъмза. Ами те си. Мерлото ми е тежко. Не му го понася моя организъм. Зато и на всеки хубавото е различно. Нося му бомбони, сладка ми. Нося му вафла, остави този буклук друга. Тъй, че като продавам на някого, виж какво е моето момче. Пробвай, като ти на вкуса, на гърлото се вземеш. Като ти не са, няма да вземеш.